Начало. Чакай, тук не правиш ли вечеря? Не решихме да няма вечеря. Окей. Филмът е хубав. Някога аз имах такъв. Днес бях до магазина, ти доста звали изненадата. Какво е изненада? Исках да ти купа такъв, знам колко много го харесваш. Къде знаеш? Когато се запознахме беше с него, не си спомняш. Абе ти мене за идиотка ли ме мислиш? Защо да те мисля за идиотка? Ми говориш ми глупости. Не разбирам какво искаш да кажеш, никакви глупости не Как говориш. не разбираш? Исках да те изненадам с това филм, знам, че го харесваш. Знам, че има друга жена. Сега ти говориш глупости въобще. Няма такова нещо, няма друга жена. Не говоря Знаеш- глупости, поне да ме лъжи. Знаеш, че обичам само теб. Да, знам, че обичаш само мен. Не мога да разбера какво искаш да... Защо? Не мога да издържам така. Просто не мога. Нищо. В тази ситуация или ти или аз с един покрив. Някой трябва да си тръгне. Просто не искам може да така. тръгнеш. Нито аз искам да се тръгвам, нито ти ще се Тръгвам. тръгнеш. Не мога да Тръгвам се ти. тръгнеш. Не мога да търпи не такова мога да нещо. правиш всичко и доста да си Не тръгнеш. се търпи такова нещо. Всяка вечер да закъсняваш. На съвещание, Не дигаш телефона. бях на съвещание, нямаше Всяка вечер как да си спивам дигна сама. хората на съвещание, не може Не да мога си да тръгнеш. издържам Не искам да повече. си тръгнеш. Съжалявам, знам, грешка беше, извинявай. Кое беше грешка? Тя не означава нищо за мене. Знаеш, че обичам само теб. Не знам какво ми стана. Моля да да ме простиш, не знам защо го направих, нямам наистина нищо към нея. Знаеш, че винаги съм обичал само теб. Макар си. Давай.
Не може да продължаваме по този начин. Трябва да ми простиш. Знам, че те нараних, но аз нараних и тебе си побяхте и ми може да се. Знаеш, че обичам само теб. Винаги съм те обичал. Не искам нещата просто да продължават по този начин. Аз не мога да живея с теб, а да не съм до теб. Знаеш, че съжалявам, че наистина обичам само теб. Вярваш ли, че може да започне всичко от начало? Винаги съм вярвал в силата на нашата любов.